ще си поговорим за Венера, която преди няколко дни направи много важно движение в своята орбита. Навлезе в знака Риби, нещо, което се случва за трети път през тази година, но е важно, защото три за щастие, надяваме се този път това движение да донесе истинските ползи, които Венера сама по себе си предоставя. На 13 април се случи влизането на Венера в Риби, като преди това тя беше ретроградна. Този транзит има изключително значение, защото в знака Риби Венера е екзалтирана, което означава, че тя се чувства у дома си и проявява своите качества в най-възвишен вид. Този знак е свързан с духовност, с състрадателност, безусловна любов. Това са положителните качества, които бихме искали да си вземем от този знак и пребиваването на Венера в него. Възможно е и се надяваме това движение да ни доведе до изцеляване на сърцата и пренасочване на отдадеността ни в правилни цели. Ключовия момент в този транзит е срещата на Венера с Сатурн, който също влезе в знака Риби. Този съвпад е като финален изпит за всички уроци, свързани с любовта, самооценката, финансите, с това дали сме верни на сърцето си и изобщо по какъв начин обвързаностите, които сме създали в живота си, служат на венерините цели и са в унисон с нашата истинска същност.